Здравейте! Аз съм Добрин Досев, актьор. И в инициативата Театър чете от къщи, от моя дом в квартал Редута в София, ще изпълня за вас две стихотворения, които много обичам. Петима музиканти на Борис Христов и Гора на Димчо Дебелянов. И така, петима музиканти. В горещият септември на едно далечно лято петима клоуни, петима музиканти бяхме ние. То зъбите претъпкан вреше ресторанта и трябваше с пияните да плачем, с лудите да пием. Изпъваше се важно най-отпред саксофониста, от кожата излязал тъпанът, оставаше без сили, а моят жълт тромпет с гласа си лъскав минаваше над всички стъпил на кокили. Разчехсваха чинелите с златни четки, ленивата тълпа, момичетата лудо гледаха в певицата, която тракаше с подметки и страшно се гордееха с мен тогава братовчедите. И так му бяхме като съдове скачени. Изви фалцет последен и отиде да се учи саксофона. Певицата за контрабаса се ожени, издуха се на някъде след тях акордиона, темпаните с деца напълни темпаниста, корем отмерва неговия тромов ритъм. Един колоездач сега в тревата се подписва. Това съм аз. Със спомена за моите четирима приятели. От пясъчната бъчва на септември останаха дъгите само и тромпета, излъскан като моето високо теме от пуцинга на вятъра и дъждовете. Така, и сега Гора на Димчо Дебелянов. Между другото, това е стихотворение, с което започва спектакълът Дебелянов и ангелите с режисьора Диана Добрева. Спектакъл, който за наше щастие е винаги с припълнени салони. И така. Накрая полето, дето плавно излъчва слънцето стрели и в марни валузи потокът с вълни приспивни рамоли. Меда на отдиха стаила дълбоко в девствени недра. Виши колони непреклонни, успокоената гора. И знае пътник като труден, че в презнощ тръпните листа с участен ромом ще му спомнят на миналото повеста. Зори в неизглъхнали присои, далек от полски прах и дим, пред него повтор ще възстава животът ласкав и любим, а денем лик, когато свежда над примирената вода, ще вижда прежните купнежи там, мъдро спящи навсегда, че дълги дни към хубост вярна в набег безцелен устремен, той вред в полето е настигнал следите на предвечна тлен и сам е свърнал на гората в съкровищните самоти. Последна радост да изведа, последна скръб да приюти. Велико, нали? Обичайте се. Грижете се един за друг. Стойте си вкъщи. Силни сме, когато сме заедно. Смислите си. И ще дойде ден, в който отново ще се видим и наживо. Ние от сцената и от салона. Кураж, спокойствие. Стойте си вкъщи.